Значи, въпросът ми е, доколкото ви е комфортно да споделите повече информация за богатия си татко? Богати ми татко е човек без потомство и решил, че при всичките си пари, които е натрупал в живота си, това не е смислен завършек. И се почувствал длъжен, покрай това, че познавал българи в квартала си, да намери подходящите деца, на които даде някакъв шанс. В смисъл, не, решил, че не иска да инвестира в американски деца, просто защото имат много. И даде някакъв шанс в Източна Европа. Така те му препоръчват да дойде в Пловдив, в конкретен дом и така нататък. И се... моят съквартирант в стаята всъщност беше препоръчен. Но случайно се запознавам с него и по някакъв начин му печеля симпатиите. И той решава, че моят съквартирант не е човек, за който иска да не само финансово, но и емоционално да се обвърже като инвестиция във времето. Така реално и до ден днешен изключително много комуникираме. Той ми е наистина като баща. В смисъл, ходам често на гости, дори вероятно се премести в България сега. Но богати ми татко е човек, който е имал много успех финансово в живота си, но много малко такъв в семейно естество. Така че просто съм се оказал в подходящия момент на подходящото място. И да, това, което направи той за мен, не беше да ме обсипе с пари. Абсурд. По-скоро ми делегира един бюджет, който сравняваше на минималната заплата в страната и за който трябваше да се отчитам до стотинка. Казал съм му 4% харча за мляко, 4% за дрехи, 9% за еди какво си. Нали, невероятно отчетно се искаше от мен. Но това ме научи да цена всеки един лев. В смисъл да не харча безумно, без да им представя какво се е случило зад мен. Сега това го правя, но просто собствени средства. Тогава този опит с неговите делегирани бюджети дава ми все пак голяма свобода да не се притеснявам за насъщния, което е много важно. Защото колкото и когато имаш проблем с насъщния, някак си голямата амбиция остава на заден план. Така че това е големи шанс в живота, който съм получил, да съм срещнал човека, който повярва, че с много малко зрънце може да се случи нещо голямо. И поне за сега се надявам да оправдавам очакванията му. Аз имам въпрос също към тебе. Ето ме. Да те попитам, тези големи сайтове, колко човека ги поддържате? В смисъл, колко човека сте вие във вашата компания? И придържаш ли се към някакви правила при подбирането на хората, които да се включат при тебе? В момента сме, не съм сигурен, може би 18, 19 или 20 души. До 20 със сигурност. Когато подбирам хората, преди всичко ги определям, ги оценявам емоционално. Доколко ги вълнува темата, за която кандидатства. Да не е просто ето някаква възможност за работа, но нищо повече. Избягам такъв тип взаимоотношения, защото са обречени лично за мен. Така че преди всичко трябва да са емоционално обвързани с това, което искат да правят. А успявал съм, не винаги мога да направя това нещо, но най-основните ми core developers и партньори са хора, които са наистина по-емоционално обвързани с всичко, което правим. Да, това бих казал. Смисъл, работи с хора, които са от твоята кожа. Нека да благодарим. Още един въпрос. В обедната почивка и в другите кафе паузи ще имате възможност да задавате още въпроси. Още един въпрос, извинявам се. Ами, малко времето ни свършва. Нека да е в обедната почивка и ще говорите. Кратък, нека да е кратко. Да, той е кратък. Аз се представих вече, Димитър Ташков. А искам да попитам Сребрин. 13 години сте минали през много... или си минал през много така трудности. Нещо, което не са много хората, които са готови да ги преминат тези трудности. Какъв съвет би дал на присъстващите, за да скъсат малко това време на тези трудности, защото иначе много трудно ще се реализират. Поне така предполагам, дано да греша. Аз съм по-неконвенционален, може би, в подходите си. В смисъл, с голяма доза безумие тръгвам да правя някакви неща.
само защото знам, че мога да се опитам с прибора. Сега може да звучи някакси самовлюбено, но трябва да бъдете арогантни и безумни, когато се хвърлите в нещо. Да се преборите с всички обстоятелствата против вас. При мен не сте липсвали. Просто с голяма доза безумие тръгваш и не се отказваш. Определено трябва много енергичност и много позитивизъм, за да продължаваш. Значи при мен лично ме е крепяло това, че каквото и да се случи, имал съм някаква тайна надежда, че дори да се проваля тотално, някаква подкрепа ще остане от богатия ми татко. Така че това ме позволява да рискувам всичко много безочливо и това да води до някакви резултати.